Скъпо, това е най-важният човек на земята. Да, котенце по воду. Дай си Инстаграм, ако ме даш тази чанта. Извинете, водителя, но си има приятел. Дай тогава лична карта, като много знаеш. Ай, по-бързо е, човек. Давам, извинявай. Който и? О, си на 14, Добре, де правите на Сузи 011 ми е Инстаграма. Дай видя само дали имаш нищо. Тампони. Да, разтеках се по-рано. Влизай мутка. Дай взям ме. Следващия. Как е, бачо? Добре, можеш проверяваш нещо? Ай, влизай. Мадам, заповядайте. Добър вечер. Ти взям паскулата. Ей, това е нашия човек прибива. Стой. Ела, да съм, ела. Спокоен, мой, от една сме. Добре, нож, пистолет, супер. Добре, имаш пакет. Окей, зареди с паричките. Сега ще пратя един Red Bull. Добър вечер. Момче, чакай малко, дай лична карта. Да. Елата проверя, ела пълна сам, че се разтегал. Какво е ти, бе? Желирани бомбони, а? Но изчезва от тука с тези желирани бомбони. Изчезва мишка. Момчета, ела тука малко, че има проблем. Слушаш ме малко, няма се обяснявам 100 пъти, бе. Изчезва от тука ти казвам, бе. Почвам да съскам, бе! Изчезни, бе! Вземай си тука бомбонче, изчезва, бе. И дъвки! Ай, моето момче, чупката от тука! Чуваш ме, бе! Елате, момчета, елате, спукаме от бой този!